Здравей, аз съм Тодор. Представям ти книгата "Изяж жабата" от Брайан Трейси. "Изяж жабата" е една от най-полезните книги за управление на времето, висока ефикасност и постигане на целите. Нейното подзаглавие е 21 начина да избегнете пиленето на време и да вършите повече, по-бързо. Кой е Брайан Трейси? Брайан Трейси е един от най-известните експерти в света по професионална и лична ефективност. Той е консултант, лектор и автор на огромен брой бестселъри. Всяка година в рамките на своите семинари Брайан Трейси говори пред няколко стотин хиляди души от целия свят. Каква е основната идея на книгата? Всеизвестен факт е, че времето никога не стига. Ние сме непрекъснато затрупани от работа, лични ангажименти, планове. Надяваме се да насмогнем с всичко, но истината е, че това никога няма да стане. Основната идея на "Изяж жабата" е, че човек може да контролира времето и живота си, но само ако промени начина си на мислене, на работа и на подход към безкрайния поток от отговорности, които го заливат всеки ден. Такъв контрол е възможен само ако спрем да вършим някои неща и започнем да отделяме внимание на онези дейности, които наистина са от значение в живота ни. В книгата си Брайан Трейси сравнява задачите, които трябва да свършим, с жаби. Според него най-важното от всичко е да запомним, че ако имаме 2 жаби за изяждане, следва да изядем най-напред по-грозната. А под по-грозна жаба Брайан Трейси има предвид по-важната, по-трудната и по-неприятната задача, изпълнението на която сме склонни да отлагаме, но която има най-голямо значение за успеха ни в една или друга сфера в живота. Ето как в книгата "Изяж жабата" Брайан Трейси предлага 21 изпитани метода и техники за по-висока продуктивност и управление на времето. Всичките са подчинени на логиката, че първо, следва да определим целите си и да сме наясно какво точно искаме. Второ, да се фокусираме като лазер върху най-значимите и приоритетни цели и задачи. И трето, да действаме и да довършим нещата до край, дисциплинирано и без оправдание. "Изяж жабата" е прекрасна и практически ориентирана книга, която се чете леко и много приятно. Всеки отделен съвет в нея е ценен за по-високата лична ефективност и за постигане на важните цели в живота.